Привет, мили хора, и добре дошли в кулинарния свят на Фани. В канала може да откриете разнообразно меню от рецепти, които са готвени с любов. Ако ви харесва съдържанието на канала и желаете да го подкрепите, може да се абонирате за него. Да споделите с приятели в други социални мрежи. Да натиснете камбанката, за да ви уведоми, когато качвам ново видео. Благодаря ви за подкрепата. Приятно гледане!